рождения ден на Вики. Събудих се към 8 и излязох в Северния парк да тичам. Гери още спи. След 50 минути ще се прибера до тях да ходя да я събудя. Татъчите от украсата на нашата прекрасна торта. Самата торта не прилича на много. Тя купчинка, честно казвам, е по-апетитна. Не говори така! Се разкапе по пътя. Няма да се разкапе, Вики, аз само се шегувам. Той крем вчера не потече. Не, нито това са петна от... Не е ясно. От крема. От крема, от какао, има от какво да са петна. Отвратително. Имало, в крайна сметка не са били в ресторанта, Вики била вкъщи, цитирам Моля. Сега се обличала, Боже мой. и таксито ги чака долу. Ще си закъснем с часа. Еми да. Абсолютни куковици, не знам къде отивам и Много ми е луд. Много ли ти е луд? много ми е луд, да. Честит рожден ден, Вики! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Vicky! Happy birthday to you! Благодаря ви много! Само да кажа, че до сега бяхме на Escape Room и излязохме за минута и 44 дни. Еми, карай, айде. Достатъчно. Вие сте абсолютно ненормални. Да. Лели, съжалявам много, че ти се е случило това. Мария измислила. Радваш се на това. Там, на кое? На гофретника? Да, много. Радвам се, макар че с върники на животни. Ама нямаше да. Нямаше Ще да. ядеш и животни. Аз и без това ям Тече животни. Така е. Заповядай, заповядай. Може такива би трябвало. Победихме! Ние победихме! Я се завърти нещо. Отзад е зле. Но ще си взеш шал. What the fuck? Голяма. Харесва ли да е голяма роклята по теб? Голяма. Не, да ми е голям газът. Ами то това е хубаво по принцип. Валди. Само да ви кажа. Аре, гледай си го, ние сме го гледали. Това... Така ли? Криси, трябваше да кажеш да ти ги пуснем. Виж паралел просто. О, Боже мой! Бих мисля, че тук. И Вики сега си опитва, чакай, че светлината е гадна, тортата с първи път. Не повръщай. Не, много е вкусно. Добре ли? Да, много е вкусно. Чакай само малко да вкуся нещо, да се чувствам шоколад. Не. Не, това няма да. Идеално. Давай! Много е вкусно. Забавно развиваш. Чакай, бързай с реакциите. Първо. Чакай, аз скачу. Тихо. Не бързай.
Много е страхотно. Това са италиански изпълнения. И поне за италианските изпълнения. Добре, много ти благодаря. Винаги съм си мечтала Значи, ако за не ви- смирителна риза. Ако я видите, моля ви се, дайте да ви снимам, че не мога да издържа. Я се снимайте един друг. Не, и аз застани там. Хайде моля. като Добре. после на рождения. О, хайде бързо да се свършва. Вече стигнахме в апартамента, в който ще е купона. И това е гледката. И това също. Вики се притеснява някой да не се напие и да тръгва да скача от балкона. Но се надявам да няма такива изцепки. И апартаментът е много добър. Че го усеща. Ема това е душевно усещане. Това е много сложно хорове. Как го Те само хрой град има. Тежката артилерия. На тая има стъкла. Кой е щупил нещо? Кой е Паджо, както е. Паджо, кой си щупил, брат ми? Оли не. Браво! Горе-долу добре, така както се вижда, ще има да не почистим. Чакай, нали почистването е включено? Не, как ще Не. чистят тази дресня? Баваш ли се? Естествено, че не. Сигурна ли си? Ако ще го чисти това? Ние. Или аз. Да, бе. Да. Вики, чистиш ли се? Еми да. Виж нещо да помощ. Спокойно. Това не е отговор. Не бе. Но не е толкова мръсно. Не мисля. Едно парче ли е? Бас. Баваш ли? Да, още едно, моля те. Подметка. Всеки по едно. Еми да. Бахме и Това е по-голям от мене. Апдейт на следващата сутрин. Живи сме, трезви сме. Май сме добре. Сега само ни трябва вода. Супер много. Леле, много вода. Ето. Сега съм с Хриси. Ще изпратя малко до работа, ама не баш тотално. И ще си взема вода. О, там минава 7-4. Не слушай ли ти? Не, ама не знаех. Това е руски. Не ми е добре. Втори апдейт за тази сутрин. С Изи сме готови за нови знания. И двете сме на английски, оказа се. И ще е много приятно. И както казах, това е последното нещо, което бих искала да правя точно в този момент, но... И мисля, че тук ще приключи този влог, защото малко много стана. И бъдещото аз ще е много щастливо от това, че трябва да реже всяко едно отделно. Да, хайде, чао!